Здравейте на зрителите на Справедлива България. Казвам се Венцислав Николов и днес пътуваме към село Крайници, където ще се проведат няколко състезания, които със сигурност ще бъдат доста любопитни, особено за хората, които се занимават с коли, така страстта им автомобилите. Там ще има трак състезание, ще има дрифтове. Ние отиваме да отразим по-специално състезанието, което е в сферата на музиката. Там ще има озвучаване на автомобили, ще се измерва звуковото налягане в автомобилите. Там на место ще разберем малко повече, тъй като ще направим интервю с един от участниците. Той ще разкаже точно какво представлява самото състезание, какво включва, какво точно се измерва. И ще гледаме днес да отразим това събитие, така че надявам се да ви бъде интересно. Там да се купува. Помни ми, че няма има. А къде му гледа колата? Там. А ние тук ли да се правя? Не знам. Там ще идем. Тук ще има драк. Сигурно. Очакваме всеки момент да започне и драк и дрифта, така че на по-късен етап ще се включим. Здравейте, вече сме на пистата край Крайници. Очакваме всеки момент да започнат състезанията. Там ще бъде, в дясно от мен ще бъде разположена пистата, където ще бъде драк състезанието. В другата част на пистата, ето там, ще бъде разположено състезанието за озвучаване, за налягане на звуково, за смисъл за състезанието за звуково налягане, което е. И оттатък ще бъде дрифт състезанието. Очакваме да започнат и вече ще запишем отново. Сега ще видим какво става.
Според мен ще е интересно. Аз и не виждам така. Здравейте! Казвам се Петър Ценкин, както Венко спомена. Участвам в Proper Dropper клас Wallet и Front Battle 4-8 инчови. В момента сме на втора квалификация, летище Крайници, намираме се на летище Крайници. Реално квалификациите ще бъдат 4 за годината. Всичко се организира от Техническия университет София, като представител имаме и тук от тях Цветан Вълковски, инженер Цветан Вълковски. Реално замерите започнаха, той измерва всички коли, като вървят всички по класове. Квалификацията ще определи кой и как ще се класира накрая и съответно за финалния ивент, който е септември месец, пред Техническия университет София. Само да кажа, че шумовете, които се чуват, нали, по-взривни, може би зрителите после ще усетят това от замерването на други. Да, в момента замерват автомобили. Така че вече реално почва състезанието. Сега, ти като снимаш, виж отзад на това има глоба, имаш и това. Къде сме го пратили? Това е красно. Красно. Той колко е? Само легенда. Да. Ама това вкусно няма се. Да, и първо ще пробвам. Ще да му е
Tя е много хубаво. Много ми хареса този пазъл. Все утре, нали? Да, но ще е много точно. Това е красиво. Красиво. Той изколка. Аз само легенда. Няма да го би. 162-3. Това е комби. Това е милко. Обратно, няма да бъде. Участваме и двамата в Proper Dropper. Втора квалификация сме. Към момента аз участвам в клас Wallet. Единствения на състезанието и на квалификацията. Няколко ивента са за годината. В септември ще имаме официален ивент вече, който може да се зачитат резултати и за световните рекорди към Proper Dropper. Колата разполага с 4 субвуфера, 15-инчови, MTM, държа да отбележа. На 8 кВт усилватели свири с литиев титанат, 10 банки. Общо взето колата е подготвена само за тая работа, не се ползва за шофиране и за градски условия. Колата е недвижимо имущество с две думи. В общи линии, това е. Да кажем, че сега по-малко са участници, защото той имаше друга дата за събитието, обаче се промени заради време, заради организация и затова
това събитие се получи така малко и затова няма толкова много хора. За твоята кола да кажеш? Моята кола пак е Стропър Дропър. Участвам в друга категория, No Low. Това е категория, в която не се позволяват преработки в купето. Една кутия, както е за по-малки, вкарана в колата, до предните седалки. Реално. С 6 субвуфера съм, 15 инча NTM. 3 усилвателя съм Digital, 20 кВт, 60 кВт общо и 7 банки литий титанат. Няма място за повече в моята кола. Това е проблем на категорията. Че не мога да правиш, каквото решиш, има си правила, които трябва да ги спазваш. Да, доста строг правилник има. И двамата участваме в един и същи клас, в Front Battle. Front Battle е измерване и състезание. Не е за звуково налягане, както си мерим с буферите. Мерят се честоти и отново децибели, но от вратите. Ползват се средночестотни говорители. Като честотната лента вече е над 160 Hz. То сега фактически това е второто такова събитие, има още две, така ли? Да. Има две, следващото е? Следващото е на 14-15. 14 и 15 село Бяла река. Село Бяла река. Ще следващите на село Бяла река. Но 14-15 е за тези, които ще искат да останат за другия ден, просто е така. А вече друго, последното е септември месец. Септември месец, да. Технически, те като организатори. Като организатори, да, и там е вече официално за световната класация. То е официално, да. Кажем, че организацията, въобще състезанието, всичко е много на ниво, много добре направено. Смятам, вие ще кажете по-добре, на мен. Да, винаги може да е по-добре, но определено нивото е доста високо. Определено квалификациите, всичко винаги върват по план. Да. Никога няма някакви ексцеси или проблеми. Поне към момента не е имало. Прави се от години. Реално организацията е доста сложна за тези, които я правят. Да. Реално не е... Гледам особено сега с двете писти, нали? Доста... Да може да гледаш времето, да събереш хората, да това и трето и четвърто доста е сложно. То си организация, така че... Ние реално сме коли от цяла България, не сме само... А го организира технически университет, така? Да, изцяло. Изцяло и главно Цветан Вълковски, инженер Цветан Вълковски. Тоест, това е. Да. Благодарим, да ти каза на човека за тази организация. Той се е наел, да, с най-трудното. Да, не е това да организираш такова събитие. Сериозно, много е сериозно. Не е лека работа и особено с хора, като опираш. Ясна работа. Значи сега ви предстои демек на 14 и на 15, след това има още едно. Преди това имате ли други събития някакви? Има утре, но то е малко благотворително. Да, има благотворително събитие утре в Пловдив. Около Пловдив. Около Пловдив някъде. Да. Пик Поройна, то е писта на пътя реално между две села. Село Поройна. Ще гледаме, ще наблюдаваме, ще държим връзка, да се казва, и живот и здраве за следващото събитие, ще сте пак на линия. Да, хубаво е благотворителните събития, които правят и Софийската група, и групата от Шумен и така нататък, винаги са за подкрепа на деца. Това е много. Винаги се подкрепят само единствено деца. Това е хубаво, това трябва да се каже, то даже не е лошо да се даде повече гласност на това нещо, като се прави смисъл за напред, нали, към такива благотворителни истории, да се даде банкова сметка, нали, история на... Ами да, може да се помести, организаторите нямат против. Да, може да се помести в... Защо? Реално го организира All Team Together. Да. Това е регулиране до 59. Всеки път така казвам. Добре, до 59. Ако искате, дайте на раз, два, три да натискате да му напред. Раз, два. В момента момчета се налага да държат колата, защото ще скъса вратите. Такова налягане има вътре. Пробвай го пак без да държи, бе.
Шеге е. I don't give a fuck about none of this shit right now. I'm doing И така дойде края на нашето пътешествие за днес. Беше доста интересно, нещо различно, което аз специално видях с Петър Ценкин. Така имаме уговорка да направим още, може би не едно предаване, защото там доста е интересна материята и според мен ще бъде интересно на много от хората да се види колко труд наистина представлява едно такова нещо. Така че със сигурност ще имаме продължение по тази тема. Останете с програмата на Справедлива България.